Трета част. Детмача. А пак съм до бордъра. Маля е повечето на 10 сърца. Ще внимавам все пак. Ако мине да няма хора. Най-близкият на доста близо до мене. Бате. То се е full diamond. Няма да се закачам с него. Някаката тръгна да се бият с него, той... О, то се е full iron, ще го набия. Тей. Почваме. Ела ми. Аре бе, златото къде е? Той търси се лук. Те. Готово. Дай видим сега. Ние колко сме? Колко сме малко. Те. Оф, боже. И то сгириджи. Което не е хубаво. То стири... Убиха ма. Ще да видим сега кой ще стане. Те са само двама. За тия сайта ми много ми лаги. Да отим преди тос. Вижте как ми изяде само. То не беше моята златна лъка. Бой. То ще умре. О, не. То ще победи. Давай нещо си. Yes! Точно за този бях. Браво е. Добре. Хора, дано да са ви харесали тези 3 клипа. Аз бях Дидо. Абонирайте се, давайте лайкове. Коментирайте също. И искам да гледате клипови, че ми всички. Защото има някои клипови по... Я знам по колко. Има в старите ми канали, има някои клипови в 50 показвания, други по 10. Има един по един, дето е само един. И то е много тъпо, защото аз ако да снимам на той, като ви не го гледате. Ама пък има и няколко човека, където го гледат поне. Някой път има хора, дето гледат на някои поредици, а пък на другите печелят по двойно повече показвания. Затова... Да, такова умрях по най-смешния начин. Както и да е, много ви харесва клипата, абонирайте се, ставайте лайкове и чао!